Здравейте всички, които гледате. Аз съм Влад Хевиди и това е първи епизод в Hardcraft. И между другото съм без скин, защото някой ми играе с акаунта в този сервер и ще е Влад Хевиди. Мате, видите, съм си тъпал чата малко. Така, сега, значи, живея преди с Дъстов VIP, но в момента живея сам и горе-долу се развих. Поне мъничко, де. Както ги и сега мислех да си правя ферма. Ама нямам дърт. И да, сега, значи, ще ми трябва една копа, точно една. Така, втора, втора ще си направя, не, да, ще си направя. Ще видя, ако не ми стигне. И да, това ми е хома. Сега, тук ще го направя. Така, това ще е малък епизод в сервера. Така, това е спална е много як. Така, сега нека да отида да взема малко дърт нататък и да се върна в холма. Така, моите копайте само на Warp Miner и да вземете дърво само на Warp, кой беше? Warp Forest. Да пак. Така, не мога още да взимам. Сега тук са такова ли? Стреляли. Тук вече мога да взема. Хем да отида. Там има вода. Така. Ето малко така да събера. Окей, толкова стива. Така да отида да взема малко вода. Да се върна в холма. Така. Тук така да направя. Така сега. Окей, тук така. Така. Ето така. Сега да ги оставя да се напоят. Окей. Така. Имам за дини такова ферма, ще се направя. В момента ще се направя само за такова за картофи, защото мокрите са взети от всички магазини. Просто няма такова. От всички шопове. Аз не съм гледал всичките, ама само да си намеря това. Патейтото. Така имам малко патейто. Отивам да си купя и сега. Или пък не. Ще имам маничко храна. Имам малко храна. Така ще взема да продам този камък. Така, то ще го оставя. Когато го вкарвам, то с редстоун и той няма да ми трябва. Добре. Ето така и отиваме на Warp Sale. Това няма да е много дълъг епизод, колкото да ви покажа моето развитие в сервера. Така, без продаваше се това. Колко? Redstone Dust ли? Да фак, какво е това Redstone Dust? Не мога да се сетя. Въобще Redstone се продаваше тук, бе. Сигурно и тук и има 32. Добре да се върна в холма. Така. Warp Trade Shop. Аз имам колко пари имам? Аз имам 54 лева. Ето сега ще видите, няма кярот. Мелон, но аз ще си взема патейто. Айде. Свърши и патейтото. Идеално просто. И патейтото свърши просто. Всичко е много идеално. Ще посъдя и това тогава направя. Pumpkin seeds не ми трябва. Така. Ето така. Так. Добре, мисля, че ще се получи. Ако не се получи, не знам. И да, това ще е този малък и кратък епизод. Не знам какво друго да направя. Така. Ще ми стигне малко. Да си направя една врата. Стигаме. Така. Тук да си направя една врата. Окей. И да, мисля това да е от епизода. Надявам се да ви е харесал. Беше доста малък, но все пак не знам какво да правя.
другите епизоди съм решил, но този исках малко да го развида. Да, сервера, вижте лайковете са доста. И да, това ще е от епизода. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте и коментирайте, ако желаете. И да, айде, чао!